Здравейте, приятели! Аз съм Анелия от Ножици и в това видео ще ви разкажа нещо, за което всъщност не съм говорила досега. То отново е свързано с интернет-маркетинга и с интернет-света изобщо и засяга един въпрос, над който много хора, особено тинейджери и млади хора, се чудят в момента. На долния етаж правят ремонт. Ужасно е! В това видео ще ви разкажа как всеки може да печели от YouTube, без да е инфлуенсър, без да прави реклами на чужди брандове и без да чака да му дойдат някакви приходи от милиони гледания в YouTube, защото това, честно казано, се постига адски трудно. Да не говорим, че парите, които и големите инфлуенсъри печелят от самия YouTube като мрежа, са буквално жълти стотинки. Когато става въпрос за блогърство и влогърство, никога не трябва да тръгваш с идеята, аз ще го правя, за да направя пари. Да, ти във всеки един случай искаш да спечелиш някакви пари, защото така ще изхраниш семейството си, така ще си купиш нещата, които ти искаш, така ще пътуваш, така въобще ще постигнеш всичко, което парите могат да ти купят. Обаче, тръгнеш ли с тази идея, аз правя този блог или този влог, за да спечеля пари, повярвайте ми, никога няма да спечелите. Когато започнеш да правиш блог или влог, това е едно от нещата, които със сигурност трябва да правиш от сърце, а не за пари. И да не гледаш на хората, които са решили да те последват и отделят от своето време всеки ден да ти прочитат публикацията или да ти изгледат видеото, в никакъв случай да не гледаш на тях като фолуари или още по-лошо като една маса, една цифра, която задължително трябва да размени парите си срещу това, което ти имаш или да те гледа, за да можеш да си направиш рекламите на брандовете. Това е изключително неприятно и всъщност направите ли го по този начин, губите най-ценното нещо, което имате онлайн и то е доверието. Ти мечтаеш да можеш да превърнеш блога или влога си в професия, да не се налага да ходиш на стандартна работа, искаш да правиш повече съдържание. Обаче, за да можеш да го правиш това нещо, трябва да печелиш от някъде. И когато по никакъв начин не ти идват приходи от тази дейност, започваш да се депресираш, започваш да мислиш как да печелиш от това. И точно тогава започват да идват грешките. Моят най-ценен урок от това пътешествие, което вече продължава повече от 5 години, е, че хората, които ме следват, които ме гледат, които отделят дори 10 секунди от деня си, за да видят нещо, което съм направила, са мои приятели. И точно така аз възприемам всеки един от вас, който отделя от времето си, за да чуя какво имам да кажа. Вие сте мои приятели, с част от вас си пишем, с други си говорим по телефона, но аз ви възприемам както възприемам момичетата като мои близки хора, на които в никакъв случай не мога да си позволя да говоря глупости или да препоръчвам нещо, което не е окей, защото аз съм получила пари за това. И честно да ви кажа, когато се замислих, понеже получих покана наскоро да направя точно това, всъщност се замислих, че аз не искам да го правя. Аз не искам да препоръчвам някакви рандом продукти, защото има хикс брой хора, които ме следват и аз по някакъв начин съм спечелила вашето доверие. Аз не бих искала да ви разочаровам, не бих искала вие да изгубите доверието си в мен. Напротив, тази страна живеем една шепа хора, които трябва да си помагаме и трябва да вървим заедно напред. И аз вярвам, че този блог, Ножици генерално с всичко, което има онлайн, като Instagram, Facebook, блога, YouTube канала, този канал трябва да помага на хората да намерят вътрешната си сила и да я приложат във външния свят, така че да могат да сбъднат мечтите си. Толкова просто. Но това не е темата на това видео, така или иначе аз трябва да ги спомена тези неща още в самото начало, защото има страшно много хора, които искат да започнат сега и още преди да са измислили как да направят качествено съдържание, те започват да мислят как да направят пари от това. Няма да стане, хора. Аз се до ден днешен не съм спечелила нито един лев от спонсорство на продукт и също не печеля от рекламите в самия YouTube. Обаче има един начин, по който аз всъщност печеля и си монетизирам канала. И то е, когато правя безплатното полезно съдържание. Сега ще си кажете, добре, как от безплатно съдържание печелиш някакви пари. Всъщност аз правя това съдържание, за да помагам на максимално много хора, но освен YouTube канала, освен Ножици, аз и Деси имаме агенция за интернет маркетинг. Тази агенция продава определен набор от услуги на български бизнеси, основно във Facebook. С нещата, които аз разказвам,
печеля доверието на хората първо. Те ме виждат в Инстаграм, в Фейсбук, след това намират блога, четат, след това отиват в YouTube, гледат видеята. Вече се натрупала една доста голяма база от съдържание. В един момент човек, който е изпитал нужда от услуги като нашите, решава да ни пише или да ни се обади по телефона. В огромната част от случаите тези хора не стават клиенти. Всъщност те са били последователи на блога, те са слушали какво съм казала, вероятно са се опитвали да направят неща свързани с уроците, които съм споделяла онлайн. Само че всеки си избира дали да продължи да го прави сам или да поиска да спести време, да скъси времето, което ще му трябва, за да стигне от точка А до точка Б и да дойде и да наеме нас като агенция, за да го направим вместо него. Така че това е начинът, по който аз успявам да монетизирам блога, влога, и всъщност това никога не е било първата цел на нещата. Целта беше и до сега е да правя съдържание, в което аз вярвам, което аз харесвам, да споделям опит, който аз съм преминала и да помагам на хората. И ако някой реши, че това, което правя, може да бъде полезно и на него, той се обажда. Аз никога през видеята не съм казала, обадете ми се, за да наемете нашата агенция, за да ви свършим работата. Във видеята никога не се е правила директна реклама. Мисля така да си останат нещата. Защото дали ще рекламирам нашите услуги, дали ще рекламирам чужди продукти или услуги, аз в никакъв случай не искам да го правя по грозния начин. И аз съм в рекламата, аз съм в рекламния бизнес. Много наясно съм как да продавам различни неща. И в продажбата и в рекламата няма нищо лошо. Стига да препоръчате правилния продукт на правилната аудитория и когато си блогър или влогър, имаш невероятната отговорност, че тези хора ти вярват. И ако им препоръчаш нещо кофти, ти ще им навредиш. Ако им препоръчаш нещо, в което не вярваш, те веднага ще го усетят. Е, няма такова чукане като това долу, наложи се да спра записа и да ги изчакам да затихнат. Сега ще карам бързо до края, защото не знам кога ще се разхлопат отново. Ако сте тръгнали по пътя на блогърството и влогърството, какво можете да направите, за да си осигурите някакви приходи, докато правите това нещо и да можете да имате възможност да правите полезно съдържание. Първото нещо, което ви трябва, е да проверите какви са сърчовете, да си определите нишата и да решите каква поредица от съдържание ще направите примерно за следващите 2 месеца поне. Следващото нещо, което трябва да решите, е как да го промотирате това съдържание. Но преди да направите всички тези неща, трябва да прецените какво вие можете да предложите на хората, давайки безплатно полезно съдържание. Трябва да ви кажа, че YouTube е search engine, което означава, че хората търсят много how-to неща вътре. Как да се гримирам, как да си бойди съм косата, примерно, как да си направя Facebook рекламата. В момента в България страшно много се търси сутрешна рутина, което, честно казвам, малко ме изненадва, защото толкова интересно нещо и тема сутрешната рутина, не знам, няма значение. Да. Когато проверите сърчовете, когато се определите темата, помислете какво можете вие да продавате. Например, аз правя видеа с това как да правиш бизнес, защото аз съм минала по този път вече и имам ноу-хау натрупано през процеса, който е опит от първа ръка. В канала на Copy Social пък там споделяме видеа, свързани конкретно с Facebook маркетинг, с промените, които се случват във Facebook и въобще как да се възползваш от тази социална мрежа, за да си продаваш продуктите, за да срещаш клиенти онлайн и така нататък. Тоест аз правя видеа, свързани с моята експертиза. Разбира се, правя видеа и свързани с хобитата ми и въобще за нещата, които научавам, смятам, че са полезни и искам да споделя с хората. Не всяко видео трябва да го правите с идеята, че то ще ви донесе някакви пари. Напротив, правете го с идеята да помогнете на човека, който има нужда от точно тази информация в момента. Но така или иначе, ако нямате продукт или услуга, който да продавате, на база уменията, които имате, помислете какво, с какво бихте могли да бъдете полезни на тези хора, за какво те биха ви наели, за да можете да им свършите работа. Това е начинът, по който да монетизираш, според мен, под най-чистата форма, като ти предлагаш продукти и услуги, свързани с твоите умения, без да промотираш всеки ден различен бранд, сякаш го използваш всеки ден в живота си. Това не е реално. Всъщност хората започнаха да следват блогъри, понеже блогърите бяха първи.
Защото са автентични, защото предават деня си такъв какъвто е и живота си такъв какъвто е. И в началото се правиха ревюта на продукти, които самите ние използваме и препоръчваме като блогъри. Впоследствие брандовете започнаха да изпращат едни кутии с продукти, едни подаръци, едни щуроти. Не мога да ви опиша, аз всъщност мисля, че само на един продукт споделих снимка през цялото това време, защото продукта много ми хареса. И след това на нищо повече не съм споделяла от тези, които са ми изпращали. И съвсем логично, те спряха да ми изпращат и за щастие спряха да ми изпращат, но да, това се случва. Започват да те канят по партията с идеята, че ти ще отидеш на това партия, ще пуснеш стори в Инстаграм или ще пуснеш снимка и ще популяризираш бранда по този начин. Отново казвам, няма нищо лошо в това. Ще дам няколко примера преди да завърша това видео. Например, вчера си говорих с моята приятелка Йоана, която работи в семейна печатница. И тя каза, Ани, мога ли да правя тефтери и да ги продавам? Казах, разбира се, че можеш да правиш тефтери, ама за кой ще ги правиш тези тефтери? Защо някой ще си ги купи от тебе? Каква още полезна информация би могла да дадеш на тези хора? Тоест, ако имаш умение, ако цял живот си работил в печатница, можеш да вземеш един продукт от гамата, която тя предлага и да заформиш цяла история около този продукт, така че той да се продава. Деси, братовчетка ми, тя от години работи в застрахователна агенция и там се чувстваше много добре, смени си работата, за да смени средата малко, да пробва нещо ново. На новата си работа не се чувства добре и трябваше да измисли какво да прави. От нещата, които умее и обича, това е всичко свързано с застраховането. Но тя реши да тръгне в друга посока и да започне да учи AdWords, нещо съвсем ново. Ми учи го няколко седмици, обаче нещо все към застраховането я теглеше. И сега тя ще си отваря нейния собствен брокер, защото там се среща това, което обича и това, което може. И това да прави собствен бизнес и да сбъдва собствените си мечти, така че от нея да зависят приходите и от нейната работа да зависи всичко. Защото, както знаем, в България не много работодатели оценят твоите усилия, които полагаш, за да си свършиш работата и те да бъдат наградени в последствие. Дали с пари, дали с отношения, няма значение. Примерите могат да бъдат изключително много, просто това са два примера от моя живот напоследък, за които си говорихме с момичетата и ви ги споделям на вас, просто за да ви дадат идея, всеки е работил нещо, всеки умее нещо по-добре от другия и всеки може да направи безплатна информация за това, което обича и умее и да помогне на 100 човека, от които един ще се свърже с тебе и ще каже, абе, пич, искаш ли да направиш това за мен, аз ще ти платя. В следващите видеа в ножици ще разгърна много тази тема с това, например, как да си изкарваш пари с камерата, или как да правиш снимки, или как да правиш видеа, или как въобще да се възползваш от интернет, за да си направиш твоя си малък бизнес, който да те прави щастлив. Затова не забравяйте да се абонирате за този канал, ако все още не сте го направили, кликнете на камбанката, за да получавате известия, когато кача видеа. И междувременно, понеже в YouTube качвам веднъж на седмица или веднъж на две седмици, ако искате да получавате текущата информация от това какво се случва всеки ден, последвайте ме в Instagram. За сега чао от мен, пожелавам ви хубава седмица и до скоро!